тук обаче, защо може да види зад мене. То тук е по-лесно. Пате само като те гледам и направо умирам лодка. Хвани се поне. Или ми не искам те гледам просто. Да, демотивираш. Не, страх ме е върху. И мене ме е страх е тук. Много ме е страх. Внимателно. Добре, че съм висок. Май няма да им показвам клипчета вкъщи. Пата вечерта, като се прибереш, ще целуна нашата върху. Ще им кажа колко много ги обичам. На приемката начин. Кое е приемката? Там вече се разклонихме. Вече се отказахме на това. Добре. Леле, брато, тука. Не знам. Тука. От коя страна ще съм? Педерстия, брат. Аз предлагам да не ходим до края, май. Какво ще кажете? До края да не ходим, а да слезнем тук. Да, аз предлагам да слезем. Аз няма да повече. Ако има слизане, ще покажа. Така е по-сигурно. Добре, че има въже. Аз съм... Е, тука. Чето страх ме вече. Нали имаме консенсус тук по това да слезем? Нали така? Е, тук и по пътеката. След това готово си продължим. О, брато, може да види. Така вече това се забавя за това.
Здравейте. Здрасти. Здравейте. Но то пък е такава навалица, че ние решихме да изчакаме. Ние се отказваме да продължаваме. Адреналин ми да е повече. Не мога да мръдна. Да. Не, всъщност ще мръдна, ще слезна надолу. Ще се разминем. Спокойно. Мога ли? Да. Надолу съм. Аз приключих. Чули ме, брат, 60% смете колко има още. И те хората там, като почва се разминаваш, аз направо ще сгния. Удобно съм седна. Ние ще продължаваме. Ние трябва да ходим на заслона, обаче аз на мен ме страх. Най-лошото, че ме страх. Аз за това се обърнах обратно, защото да. И мене ме е страх. От третия етаж, като погледна, ме е страх направо, не знам. Абе, чак. Как ще гледаш до тук? Вижте, Мартовски, ние ще вървим ли в края или? Има много хора, така че вие си преценявате. Защото те вески хвана, като се върнат от тапика, ще имаме баян. Васето, като го гледаш, ще не отдъхам. Не, искам да пия човек и едно един, че съм се почна главата. Не съм взел никаква капсула, брат. Питайте колко хора има напред, ако спира като 2 секунди няма смисъл. Ще се разминаме. Благодаря. Виж го малко, голема работа. Браво. Еволата малка. Така се прави. Здраво за въжето. Оттук нататък гледа да ни пускаш въжето. Бата, ние сме пиквавци малкия, виж го. Даже без да се държи. Да бягаме горе. Те какво решиха? Не знам. Те са още горе. Какво решихте, бе? Какво решихте? Да се замъчи. Не, тъмън долу ще си почина да мога да кача другия бир. Аз моля ти се. Да, докато ги чакам. Ако взема и другия бир, Ще избегаш на въжето. защото по-лесно се ходи по камера. Да. Поне на мен ми е по-лесно, че там. Аз да ти кажа честно. Достатъчно ми беше това. Не, мали го това. Въпреки, че едновременно ме е страх и се изкефих, не знам дали бих го повторил. В смисъл точно е тук това. При по-хубаво време, да. При по-хубаво време ще виждам всичко, тогава може и... Тогава мога и да падна. За такива неща не говорим, ама... Аз буквално си гледах само в краката, аз не смех да погледна на друго. То и аз съм така. Ама... Виж хора, дет не гледа страх като Васето, той буквално си джапаше сено си от Няма София. значение. Но иначе адреналин е много хубав.
Невероятно. Бах ти дозата адреналин, после ще ми кажат, да качвам черни върха, да. От черни връх. Ще ми кажеш, че какво да се разходим в парка ли? Да, то си е разходка сигурно, не знам, но... Тук Не си ли качвал черни връх? Не. Значи имаш два варианта. Един е разходка в парка уморяваща, когато не използваш лифта. И другия вариант е разходка парка неуморяваща, буквално енергизираща, като ползваш. Защото лифтът ти е горе-долу на цена си на Знаеш какво? около 1-2 часа. какво правим, по въжето или не? Чакай да гледам. Май сме на средата. О. Ето към е окей. Да. Да гледам хората са готови. Тъкви ли се го, ама? Знаеш какво? По-бавно. Виж бе, това е пътека тук. Да, пътека е. Да, бавничко. Аз се изкефих максимално за това. Аз да. Никога не съм го правил. Но И като като казаха, че има много хора напред и реших, че... Ние тук се разминахме. Значи аз, ако няма въжа, не бих се разминал с никой. Не, виж, че тук не се разминахме с тия две. Аз буквално изтърпим, защото тя не се държеше. Стой сега. Спокойно. Не бързам. Леле, тук надолу какво? Тук е много един. Гладка скала. Аз ще имам да се хвана тук вече. Да. Значи това Господ да го служи до това, дето служи това въжа. То не е само един. Все така, колкото се е вълта. Аз е тук ще изчакам човека. Добър ден. Добър ден. Добре се. Тук върху мокро. Просто се Помня. отказваш. Въжето е здраво. Ще се разминем. Се размява няма проблем. Ние ще застанем ето тук, за да може да преминем. Успех! Браво! Аце, нещо. Е така. Айде, че тук беше малко... Тук е възгло вече. И сега Стъпваш здраво. държиш. Да. Яко. Не, ще минем спокойно. Не се притеснявайте. Благодаря. Аз съм застанал на... Как горе? Мерси. Началото? Значи ние поне ходихме отгоре. Като стигнем отгоре се съединяват двете въжета. И почват много хора. Ще остане на въжета, защото по-нагоре е много затичкано. И някои хора изчакват. 5 минути се разминава. Да. И реално ние почнахме от там някъде да се движим по въжето. Но така не стигнахме. Не стигнахме до него. Не ме интересува. Това е чак в края. Ние бяхме така ни казаха на 60-я процент. Както прецените, в смисъл, ако няма много хора. Успех! Виж, идват насам, майката ще сяде. А ние Горе- явно сме взели горния. Смисъл? Еми, Те са решили по-лесното въже тук. То не е че толкова лесно, ама ние пак по... И горе вече да се тръгнат по това. Спотвим се очевата. и аз се пускам малко, не пускам въжето древно.